Тъй като голяма част от вас вече ми пишете за астрологични анализи, реших да обявя две услуги, единична и комбинирана. Единичната услуга включва някои от следните анализи: анализ на пътя на душата, годишна прогноза, анализ на потенциал за най-правилен партньор, като енергетика, и отговор на въпрос по ваш избор. Комбинираната услуга включва заедно анализ пътя на душата, плюс годишна прогноза, плюс дългосрочна прогноза и анализ на подходящ партньор. За тези от вас, които вече си поръчвате астрологични анализи, благодаря ви за подкрепата. Но попадах на ето такива снимки на участнички и първоначално си мислех, че това е някаква шега. Добре, сега искам да те попитам нещо. Всеки нискоинтелигентен, средно интелигентен човек няма ли да си даде сметка, че цялото това нещо се прави с една единствена много грозна и страшна цел? Първо, тоталното изпростяване на българският народ, който все пак гледа тази телевизия, без да я споменавам. И второ, гавренето... Не знае коя е. Добре, окей. И гавренето с женската природа като цяло. Какво ме питаше? Ами не, аз друго се очудвам. Постове четях, леле как може. Обаче го гледат. Да. Ето това е. Аз не го гледам. Казвам, не, това е нещо отвратително. Не го гледам. А ти защо казваш, че се гаврят с женската природа? Защото самия формат на предаването сваля цената и смисъла на женската природа. Някакви начин? Жени да се бият и да се карат за някакъв мъж. Това го няма в природата. Що да го няма? Защото по принцип алфа мъжа е този, който ходи при жената. Но той има и друго предаване, на което се казва в чужбина Момата. Той има и друго предаване. И друго и там вече за една жена са много мъже. Аз ти гарантирам, че това пък ще деградира мъжката природа. Така, че ще деградира мъжката. Ти представи си 20 души, примерно от българските мъже, да вкарат за една жена. Да стъпва обратно. Ама пак е по-природосъобразно и по-нормално едни мъже да се борят за една жена, отколкото обратното. Гледала съм 2 или 3 серии от най-първия Ерген. Имам чувството, че със всяка изминала година то става още по-голяма гротескна, жалка история. Защото хората гонят рейтинг за това. Виж с какво гонят рейтинг. Тук пак е въпросът, кое е първо, яйцето или кокошката. Дали се правят такива предавания, защото хората ги искат или... Повярвай ми, хората ги възпитаваш ти. Медиите възпитават вкуса. Разбира се, че ако известно време с натрупване определени неща пускаш на една психика, тя рано или късно ще привикне да я харесва или да я възприема. Целта тук е тоталното изглупяване и опоручаване и упростяване. Но това е много junk food храна, нали така се нарича? Да. И пак стигаме до извода, че човек си иска просто, човека като цяло съзнанието, определеното съзнание на 3D си иска буклуци. Дай му уикенд, дай му Ергена, дай му клюката, дай му някой, че е зле. Той си го иска. Това е ниското проявление. Да. Аз високо проявление, освен 2-3 подкаста, не виждам. Според мен проблема идва от там, че повечето хора не живеят автентичното си аз. Точно така. Мразят си работата, мразят себе си, жена си, мъжа си и най-накрая като отдушник вечерта се прибере вкъщи и иска просто да не мисли за нищо и малко да се разсее. И гледаш някаква простотия, разсейваш се. Добре, защо примерно ти или аз или определен кръг от хора не се разсейваме така? А се натоварваме. Защо ние се натоварваме, гледайки това? Аз се натоварвах, когато го гледах. Аз, за да влезна в този филм, трябва да си сваля, как да го кажа, без да прозвуча като някакъв арогантен гъс, не знам. Ние си прозвучи арогантно. Трябва да си сваля критериите, ако щеш. Да ми е интересно това, как някакви... на мен не ми е интересно. Жени клюкарат. Не знам защо го гледат тогава. Аз не мога да се разтоваря от това. И то по същия начин за готвенето, където ти, ако видиш всички предания, повечето се готват, някакви манджи, готви се прави. Да, това е модерното готвене. Не ми е смешно, защото наскоро бях гост в Hell's Kitchen. Така ли? Като VIP гост. Добре. Ужас.
Аз не съм го гледал, да. Става просто, че хората Защото, пак се... защото отново е тази тенденция. Да те сринеме, да има драма, да те унижаваме, ти там да се бориш, да готвиш някакви неща и шефа да ти вика, ей, ще те смачкам, бе, нищожество. И тая храна да ми я дават на мен после да я ям. Под стрес направена. Стресови вибрации. Супер стресови вибрации. Аз и останах гладна, де, това е друг въпрос. Ни това не го гледам. Единственото, което харесвам е предаване, това примерно Dancing Stars, но аз не го гледам сега. Помня, че един път гостува Еленко Ангелов, ти се познавате седе, но... Да. Не, бях го питал нещо от сорта, защо... Това беше по времето на COVID и го питам, добре, защо хората не се обединят, защо не се подкрепят и той ми обясни с един цитат, където че не сме, защото хората сме като един зоопарк, нали, на нива на съзнанието сме различни. Това някой друго беше казал, между другото, че сме един зоопарк. Понеже аз за тогава бях с убеждението, че добре, на мен това ми е интересно, аз искам да разбера повече за себе си, какво ми е призванието, как да живея, как да съм успешен. И си мислех, че това е нормален човешки инстинкт. Обаче той излиза, че не е. Че хората действително сме като зоологическа градина. Някои хора не ги интересува да живеят най-добрата версия на себе си. Някои хора просто не са събудени до там ли. Ами, нали, в смисъл, сме душата не се говорили за събуди. играчите и за ботовете. Mm-hmm. И за хората от първа, втора, трета и четвърта каста. Всичко е едно. Между другото, гледах американския Ерген, защото ми стана интересно, защото той е така продукция американска и по-възпитано е от нашия. Явно тук, като примесиш и българския... Нали го знаеш това? Ние сме българи и е българска работа. Добре, ти като говориш само българска работа, най-накрая се създава този егрегор, където наистина е българска работа. И си говорим, сами си казваме, че сме селени, че сме неспособни. Да. И това е много и българска работа. Имаме много голям дефицит на самоуважение като нация. Да. И ниско самочувствие. Много ниско самочувствие, което избива в комплекс и агресия. Да. Еми... Това защо е, понеже нали се говори, че сме най-старата нация в Европа, но има теории, че примерно от Първата световна война, като сме били участвали, са избили интелигенцията и сме останали отайките тук. Но уж сме стар народ, уж нямаме... Много можем да търпим, поне това е, но не сме... Доста. Да. Нямам отговор. Нямаме мъдростта на този Хемия старна. има мъдростта, хемия има духа, който се бунтува. Хем в същото време има някаква елементарщина, което се открива дори там, където не би трябвало да съществува, защото медиите, това е един вид, едно от средствата, с които ти да възпитаваш поколения. Последните години медиите са толкова токсични и толкова е ниско нивото там, че аз си мисля, че това е абсолютно целенасочен акт. То е ясно, че е целенасочен. 100%. То още след Втората световна са разбрали, че може да манипулираш хората. Да, ама целта е просто тотално оглупяване. Да, целта е... Което според мен дори не идва от българска страна. Не. Тук сме само пионки. Да. Аз няма какво да кажа за това предаване, освен, че ми е много мъчно за всички, които се хващат на това хоро. Със сигурност там не им плащат някакви милиони, за да... Не, според мен нищо не им плащат. Така, за да оправдават това унижение, но... Не може да ме убедиш, че някой отива там да намери любовта. Глупости, каква любов? Колкото и да го говорят, това абсурд. Глупости. Даже една себеуважаваща себе си жена ще отиде там, искаш да кажеш, сред 25 други, да гледа 3 месеца как той се натиска и се целува с още няколко и най-накрая да вярваш любовта. Това са глупости. И оттам идваме до... И един нещастен ерген, с такива индивиди трябва да се целува или там... нещастен, ама той отишъл там по свой избор. Да, реално е нещастен, защото замисли се каква любов, нали? Оттам тръгваме. А ти ако се замислиш, ако действително отидеш за любовта, толкова ли трябва да си закъсал да отидеш в реалити да намериш любовта? Ами да, закъсал си го яко. Колко трябва да си закъсам, те не изглеждат толкова закъсали момчетата. Просто явно и там... нали си говорихме защо се отива? Макар, че на мен са ми случвали такива неща, че аз съм склонен да вярвам, че навсякъде можеш да намериш любовта. Дори в такова предаване. По някаква огромна случайност. Знаеш кое е най-другото, което е за любовта? Че
смятат, че истинската любов трябва да бъде безресурсна, гола и боса. Нима не може между двама души, които са успешни, да има истинска любов? Които да са и мъжа да е реализиран, и жената, и да имат ресурси, и той да бъде богат. Какво лошо има? Дето ти казвах преди време, ти казваш, нали, пак дето се шегувахме преди 1 година, аз казвам, твоята съпруга трябва да плати поне 5 евро да те гледа в Patreon, да не е стисната. Да. И нали ти ме питаш стисната. Да може сега и тя да има нещо постигнато. Не говорят тя да се мери финансово, но Точно, да, трябва да има нещо. сега да чакаш всичко от мъжа, значи ти не се уважаваш. Това е много безгръбначно за мен. Да, за това говоря. Аз не ти говоря Не всички мъже това ще го кажат. За мен обаче това е символ на слаб характер и аз такъв човек не искам до себе си. Не само може да е символ на мързел, Може и на мързел, да. а не на слаб характер. То е едно и също. Са свързани То нещата. са свързани, да. Пак казвам, не става въпрос тя да е някакъв бизнес-ломан, дето, нали? Обаче да можеш да си платиш, както се казва, тока, водата, да си купиш рокля, да закриваш собствените си нужди. Той мъжът ще поеме каквото е необходимо. Така е, да. Аз съм на Но това. да можеш твоите си нужди пък... Защото това показва пак някаква... Самоуважение. Той вижда, че ти се самоуважаваш. Аз виждам човек, който мисли и нещо е искал да постигне и да направи, който е инициативен. Да. Аз и това често го срещам, където, понеже жената е красива, има в някои жени такова убеждение, че аз съм красива, той трябва да ме иска, защото съм красива. Да, така е, но това са младите жени до 40, които смятат, че това ще е вечно, ама то няма да е така. Даже до още по-младите, и ако ти не си личност, ако не си реализирана, ако нямаш и чувство за хумор, и много други качества, с които мъжа може да се влюби, освен тази обвивка, която ще се промени, много жалко, защото ще те остави много бързо, ще се появи друга по-хубава. И те после се чудят, да. И по-млада винаги има по-хубава. Тоест това ли е? Мисля, че са млади и красиви вечно и затова идва това самочувствие. По принцип и аз като съм била на 20 или на 30, съм си, нали, ти като си млад, ти мислиш, че винаги ще е така. Семейството, това е проект. То надскача любовта. Любовта възниква, за да сплоти тази връзка, за да се превърне в семейство. Но самото семейство е работа, отговорност, осъзнатост, да избираш всеки ден този човек, да го търпиш, да го приемаш, че той ще се променя, че той може да е болен, че той може да загуби работата си, че ти можеш да го срещнала милионер и утре да е на нулата. Значи трябва да си зададеш въпроса: аз за кого се омъжвам? За милионера или за човека? Но милионера, ако е умен, пак от нулата пак ще стане успешен. Въпросът е, че дед викаш ти на готово искат. На готово всичко да е. И друго важно, което според мен трябва да го има една жена, която... Аз напоследък срещам много жени, дори в приятелски кръгове, които се оплакват: аз не мога да си намеря мъж. Викам, добре, и в същото време и разгледаш ежедневието, тя е супер хаотична. Тук ходи с приятелки, там ходи с приятелки, тази екскурзия, една екскурзия. И аз отстрани гледам и си казвам: добре, ти как ще намериш мъж, като ти не излъчваш сигурност? Мисля, ако искаш сериозна връзка, мъжът трябва да се чувства някаква стабилност, че има тази жена. Не постоянно е наляво надясно, и поне това в моите очи да е. И това е важно според мен също да го има. Да. Защото когато си млада и красива, винаги те канят на, примерно, това парти, на това парти, той те харесва, не те харесва. И много жени са такива, увличат се в това: аз съм много красива, аз тук ме канат, там ме канат, и най-накрая използват и тя ще чуе, що нямам сериозен приятел. Защото не можеш да го задържиш, нямаш стабилност. Да. Стихията земя. Твърде големия избор също е пагубен. Както за мъжете, така и за жените. Защото има хора, които много им е трудно да изберат. Но аз пак стигам до първата тема. Толкова трябва да избираш. Ако трябва да избираш, не избирай никой. Да. Ако се чудиш, дори малко няма смисъл. Да, ако се чудиш между двама души, не избирай нито един от двамата. Нито единия е верния, нито втори. То просто трябва да се случи. То трябва да кажеш: това е човека, това искам. А не, сега
Пенко, Драганко, Да, той единия... той има по-добра да. работа, ама той има по-хубави очи. 2 апартамента, другия... Ама той има три. вила, Да, ама той да, има точно, да. еди класи, па има БМВ. Да.